4седмици.бг. Българският сайт за спортни залози от Национална лотария. Здравейте, уважаеми зрители! Това е традиционната ни рубрика Букмейкър, анализ и прогнози преди началото на дългия футболен уикенд. Добър ден и добре дошли на нашите специални гости. Здравейте! И специалисти, трябва да кажа, Велислав Вуцов и Гратиен Славов, още едно от големите европейски първенства. Уважаеми гости, започва този уикенд, именно германската Бундеслига, така че вече всичко е в пакет. Пълна програма имаме този уикенд. Италия, Испания, Германия. Разбира се, родното е на първо място българското първенство. Интересни мачове отново ни очакват следващите 4 дни. И предвид на световното първенство, немското първенство се позабави малко, което за мен поне така не беше очаквано. До сега немското първенство почти винаги стартираше първо. Испанско-италянско, предвид на това, че няма зимна пауза, почти винаги се изтегляше по-към края на лятото, август, даже някой път и септември, помним да се започва. Така или иначе, дългото световно първенство породи една по-така специфична пауза. Може би немците са най-така острумни, защото виждаме, че в повечето отбори, които започнаха първенствата си, английско, испанско, италянско, основните футболисти, които участваха на световното първенство, или не почват първите мачове, влизат допълнително, или въобще не участват. Идват от почивки. Което е нормално. Не може, те не са роботи и трябва да почиват. И трябва да минат през някакъв такъв първо възстановителен период, после подготвителен период, за да могат да участват в първенствата си. Грети, кое от първенствата ще предложи най-много емоции на феновете и тези, които обичат прогнозите през този уикенд? Според мен Англия и Италия така се откроява, защото има някои доста интересни мачове, но пък в крайна сметка всяко едно първенство си има своите фенове. Германското също си има своите почитатели. Аз не съм от тях, но това няма никакво значение. Въпросът е, че и Испания също стартира. Както ти казах, пълен пакет започват всички първенства, така че ще има достатъчно интересни срещи за всеки един фен по света. А нашите специалисти, уважаеми зрители, са подготвили определено най-интересните мачове от топ първенствата, но по традиция започваме с родното, българското и мачовете в събота от първа професионална лига. Един мач, трябва да кажем, се откроява в този ден от уикенда. Етър срещу Левски. Голям празник се очаква на стадион Ивайло във Велико Търново. Повече от 10 000 зрители, много от които ще бъдат и фенове на Левски. В спортно-технически план обаче, фаворит ли е Левски за гостуването на Етър? Вили, започваме с теб. Ами предвид на класирането, при всяко положение водача в класирането трябва да бъде фаворит и лидер. Предвид и на това, че Левски наистина афишират амбиция за тази година за нещо по-сериозно. Резултатите след идването на новия треньор потвърждават това нещо. И не само резултатите. Тук е време вече и да споменем, че при новия треньор отбор играе малко по-различно. И не е малко, а според мен доста по-различно. Най-малкото нещо се опитва да напада. До преди няколко седмици в Левски думата атака беше забранена, според мен. Дори на тренировка. Така, сега виждаме един по-различен Левски, който е по-освободен, по-разкрепостен, по-интересен, без да е нещо с нещо това да е нарушило или разбалансирало защитата му. Резултатите го показват. Моята прогноза тук е хикс на полувреме. Защо? Защото не искам да съм в край, но аз очаквам, че каквото има да се случи, се случи в движение през второто полувреме. Предвид на това, че отбора на Етър очаквам да играе малко по-организирано, групирано в защита, равния резултат да го устройва и така аз не очаквам много голове, очаквам едно, няма да ме изненада, едно нулево равенство в целия матч, но при всяко положение мисля, че каквото и да се случи, ще се случи през второто полувреме. Прогнозата на Гратиен обаче противоречи до някъде на този хикс на полувреме и на мнението на Велислав Вуцов, че ще има малко голове в този матч. Над 1,5 гола си дал Грети. Аз мисля, че в Левски има достатъчно добри футболисти, които биха могли да измислят нещо повече и в този матч. Видяхме, че в последните матчове на Левски обикновено се вкарват по 2 гола по принцип. Имаше, да, затруднения, смяна на треньор, някои футболисти си тръгнаха, но в крайна сметка, ако искаш да постигнеш нещо, пък трябва и да си спечелваш мачовете. Миналия сезон си спомням, че доста трудно Левски спечели в Търново. Предполагам, че този път ще бъде малко по-лесно на базата на това, че вече имат някакво общо, защото Етър, нали, дълго време не беше и в А група.
В крайна сметка този матч така ще посочи Левски дали има сили, най-вече психологически, за да държи тази лидерска позиция. Два гола не са много за един такъв матч, защото в крайна сметка и защитата на Левски не е в най-доброто си състояние. Знаем, че го няма така един от лидерите в тази защитна формация и това в някаква степен така дебалансира нещата, но пък вече двамата и Сландеца, Елсон и Белуит изиграха няколко матча заедно, би трябвало вече да са по-сработени и да няма такъв проблем. И предполагам, че този матч вероятно ще има поне два гола, предполагам, че може би и три. Аз за разлика от Вили си мисля, че малко по-отворен ще бъде матч, защото в крайна сметка Етър няма какво да губи. Миналата година така направиха някои силни матчове, защото не ги направят и сега. Левски не е чак толкова силен отбор, за който да те притеснява чак толкова много. Да, фаворит е в случая, не само заради първото място, но и по принцип. Вили, от какво се обославя твоята прогноза за другия двубой в съботния ден от Първа лига? Витоша срещу Ботев Пловдив над 8 корнера и половина. Подсказаха ли ти с нещо изминалите 5 кръга и мачовете на двата отбора, че има много корнери в тях? Статистически гледах и на двата мачове, на двата отбора мачовете с доста корнери. Очаквам от тук един успорван матч. Не се нагървам да поема към посока на някакъв знак, предвид на това, че Витоша се намира в по-добро състояние от това, което беше миналата година. Определено Ботев не е този Ботев, който беше през предното престой. При мен е така, ми набива в очите един значителен спад във формата на Ботев Пловдив и като игра, и като резултати. Когато играта не върви, нормално е резултатите за да циклят. Видяхме един Ботев, който беше доста безсилен срещу Локомотив Пловдив. Матчът завърши в негативен за него вариант, но и там Ботев имаше 6 или 7 корнера, ако не се лъжа, макар че и получи гол от корнер. Така че и един Витоша, който на другата крайност на игра категорично уверен, създаде доста голови положения и трябваше да чака заключителните минути на матча, за да стигне до успеха. И там стадиона в Бистрица е като че ли мъничко по-къс, малко по-малък. Когато прави впечатление, когато терените са по-малки, обикновено корнерите са в по-голямо количество. Примерно в Испания има един отбор Рао Валекано, който има най-късият терен и той не случайно миналата година беше най-много корнери. Има логика, защото при последното гостуване в Стара Загора Витоша изпълни, поне казвам, не съм ги гледал с точност, но поне 6 корнера. Така. По време на мача, така че над 8 и 5 корнера. В рамките на около 10 корнера са във всеки един от мачовете, в които са им се провели. Така че 8 корнера и половина. Предвид, пак казвам, моето затруднение от това да определя някакъв знак. Защото и Ботев е време да излезе от кризата с една победа. Няма пак и нищо по-логично, Витоша да затвърди доброто си престане с още един добър резултат. Има ли логика в тези над 1,5 гола според теб, Грети? Има, те са на базата и на това, че, както Вили каза, доста добър старт за Витоша, които миналата година знаем, че миналото първенство се спасиха в последния момент. Ботев Пловдив не е това, което беше от миналия сезон, но там рано или късно нещата ще се оправят, защото това е един традиционен отбор в България, който рано или късно отново ще започне да играе добре. Няма да се очуда, ако този мач завърши наравно. Това ми беше предварителната прогноза така в съзнанието. Един на един. Да, но понеже Витоша наистина играе много различно от миналия сезон. Не знам каква е точно причината, но това се вижда в резултатите на отбора. И си мисля, че този мач може да се случи всичко. Ботев загубиха дербито, а това е наистина доста голям удар във всяко едно отношение, най-вече психологически. Не съм много сигурен дали ще им се върне основният реализатор от миналия сезон. Ако той се върне, вече шансовете ще се увеличат. Така че два гола, мисля, че са така в рамките на допустимото и очакваното. Не предсказуем матч, аз само с това ще кажа. Ботев загубиха катастрофално първия матч от Левски в Пловдив и следващия матч дойдоха и така смятания поне в момента фаворит септември. Ботев ги пробили, аз гледах мача на живо, беше изключително по-добри отбор. Същото сега, една лоша загуба от Локомотив Пловдив. Нищо не се знае. Да, за мен е непредвидим матч, както Грети каза. Само да кажа в подкрепа на моите думи от преди малко. 11 корнера са изпълнили футболистите на Витоша Бистрица при последното гостуване на Верея. Значи, логически. Следите обаче, доста внимателно следи до какво. До тук, уважаеми зрители, с българските мачове за събота. Разбира се, ще обърнем внимание и на неделните, само че в следващата ни рубрика. Преминаваме към най-интересните, най-интригуващите твобои от топ-първенствата.
в Европа. Ето и прогнозите на нашите специалисти Велислав Вуцов и Гретен Славов. Кои са техните прогнози за мачовете в събота? Вили Алавес Бетис над 4 картона и половина. Гледах съдията на този матч. Средно има 6 картона в първенството на Испания и 5,8, доколкото ми помни паметта, в мачовете му по европейските турнири, защото матчът се свири от добър международен испански съдия. Да не обременявам хората с имена, но този матч като матч е, според мен, е доста оспорван. Гледах и двата отбора през първия кръг имат по 5-6 картона в матч, в своите матчове, което така звучи логическо в този матч да има една сериозна битка, която да доведе до 4 картона и половина. Втория матч, който съм избрал, Фортуна Дюсселдорф Аугсбург, това е дебют за връщане в Бундеслигата на Фортуна Дюсселдорф. Един голям град, там в една голяма област, където са доста такива отбори в Бундеслигата, но все пак Дюсселдорф е може би най-големия град с отбор с традиции, който понарушени в последните години влиза това група. Аугсбург не е страшилище, което да направи така, че да горчи дебюта в Бундеслигата на Фортуна. Аз имах възможност да гледам до миналата година Фортуна. Видях и на пазара, че бяха доста активни. Добър отбор за мен. Не случайно равностойните коефициенти. При всяко положение слагам едно ниво повече за домакините. Предвид пак казвам, че атмосфера, влизане в тази група, очаквам пълен стадион. Но всяко начало е трудно, особено трудно след завръщане. Затова, ако беше петия кръг, сигурно ще да играя права единица или ще да мисля за права единица. Едно хикс на мен ми се струва логично предвид на първия матч. ПСВ Айндховен срещу Цволе. ПСВ наблюдавах много внимателно матча им сега от евротурнирите срещу Бате Борисов. Направиха ми много добро, между другото, впечатление, но не знам, все пак двубоят беше тежък, дали няма да са малко поизморени. Аз по принцип бягам от мачове, когато някой отбор играе евротурнири и още повече, пък след това му следва първенство и сега следва втория матч, веднага следващата седмица. Точно така. Но 3-2 като гости за ПСВ, според мен е почти обезмисля реваншът. Не мога да повярвам, че Бате ще вкара два гола, понеже с един няма да им стигне и да победат със суха мрежа 2-0 ПСВ. Аз мисля, че те също го знаят това нещо и при всяко положение за тех момента по-важният приоритет, че е първенството, предвид на това, че отзаде са доста равностойни отбори, като Аякс, като Фенорд, като АЗ, които са доста силни и в това първенство всичко може да се случи. Прави на мен едно впечатление. Белгийското и холандското са две първенства, където силните са много силни, слабите са много слаби. Така. В момента ПСФ в графата 2 победи с 9-1 голова разлика. Цволе на обратния полез 2 загуби с 2-7 голова разлика. И затова победата на ПСФ въобще не ми подлежи на съмнение. Точно в този момент, защото пак казвам, ПСФ побеждава и отива в групите на Шампионска лига, което значи нови седмици на напрежение. Ще има пак сряда, събота. Сега е по-лесно да се отдалечи, да натрупа точки в първенството. Последният матч е голямо дерби в Опитах Португалия. Опитах се да направя така Бенфика, възможност. Спортик, Лисабон. През уикенда предстоят две големи дербита. Тук и в неделя предстои в Белгия Андерлех и Брюш да бъда така, да вкарам тези матчове в някаква прогноза, предвид на това, че предполагам, че доста зрители ще успеят да ги намерят и да ги гледат. От тук отново търся някаква, ако мога да кажа, логика в футбол, защото в футбол почти никога няма логика. Логиката е следната. Бенфика изиграха един изключително тежък матч и слаб, в турнирите. Слаб по-моему. Аз не бих казал. Имаха малко слаб, шанс, но резултата беше изключително негативен за тях. Негативен. Паук е много тежък отбор за преодоляване. Поведоха, фалиха много усилия, фалиха и накрая усилия да спечелят този матч, за да продължат в добрия си такъв тонус. Още повече, следва втори изключително тежък матч на стадион Тумба в Солун, където знаем, че всички отбори, които отидат там, много им тежи, много тежък матч. Предполагам, че Бенфика правят някакви сметки, че влизането в Шампионска лига са много пари, много неща. Спартак Москва и Велин Попов го изживяха. Така, и аз за това смятам, че двата отбора започнаха с по 6 точки, два мача по 6 точки, две победи. Спортинг Лисабон имат един изключително добър треньор, който е минал през всичките отбори в грандове и през Бенфика, и през Порто, и през Спортинг. Знае всичко. Мисля, че Спортинг са подготвени така, все пак да не забравяме един
едно градско дерби, слагам някакъв такъв приоритет на Спортинг, пак казвам, предвид на умората от мача на Бенфика и предвид на това, че освен умората, следва още един много тежък мач за отбор на Бенфика. Разделили са си Гратиен и Вили топ първенствата. Гратиен пък залага на английското и италианското калчо. Грети, Арсенал, Уест Хем. Убеден си в победата на артилеристите, които не започват по най-добрия начин сезона. С две загуби няма как да са започнали добре сезона. Уест Хем също не са, кой знае, в по-добро състояние. Ясно, лондонско дерби, в което може да се случи всичко, но аз мисля, че е крайно време Арсенал да вземе своето, защото не игра толкова лошо. Търсиш логиката след две поредни загуби. Да, абсолютна логика. Не мисля, че може този така мач да свърши по друг начин, но видели сме какво ли не е в футбола, така че няма какво повече да се коментира в този мач. Всичко е на страната на Арсенал. Въпросът е дали въобще ще се умее да си вземе това, което му се полага в този случай. Втория мач Ливърпул-Брайтън. Ливърпул започна, както се и очакваше, доста добре, защото знаем, че повечето от футболистите му, тия важните футболисти, нямаха сериозна роля в световното първенство. Успяха да починат. Взеха и някои добри футболисти, като Шекири, например, който все още не е титуляр, но винаги може да влезе и да помогне. Брайтън пък хвърлиха голямата бомба, преодолявайки Юнайтед в миналия кръг. Тук очаквам да има повече голове, все пак той е малко по-късен матч. Ливърпул умее да вкарва доста голове, поне минимум по два в матч. Брайтън вероятно ще има своите шансове през всичките тези 90 минути. Може би ще има допускане точности в защита и положение пред своята врата. И този коефициент не е много голям за над 2,5, но все пак е по-такъв резонен. Има две дербита от италианското калчо. Ювентус Лацио. Тук прогнозираш първи гол на Кристиано Роналдо. Ами да, гледах първия матч и видях, че не му беше от най-добрите, но в крайна сметка той беше една такава нехарактерна за него позиция, точно централен нападател. Той е по-раздвижен футболист. Мисля, че там Ювентус ще сбъркат, ако продължават да го налагат на тази позиция, но това е техен проблем. Отделно знаем какво представлява той. Ще е надъхан максимално. Ювеш иска да да затвърдат добрия старт с една всички солидна победа. Всички билети са разпродадени, да, всички очакват невероятен Кристиано Роналдо. И най-малкото, Роналдо, което е, предполагам, че ще има някаква дуспа, която той ще вкара. Затова и съм дал така моята прогноза, да видим първи гол за него в серия А. Наполи, Милан, гол-гол. Ами тук Наполи все пак смениха треньора, но дойде едно име, което не е нужно от представяне, Карло Анчелоти. Милан с Гатузо, който той е тотално луд за мен човек във всяко едно отношение, но пък в крайна сметка е легенда на Милан. Нали, трябва да го признаеме и да уважаваме това нещо. Аз предполагам, че в този матч ще има така доста интересни моменти. Най-малкото, което ще има и поне два гола в матча, надявам се да бъде и за двата отбора и да бъде крайно интересно за зрителите. Завършвам, уважаеми зрители, по традиция с твърдите прогнози на специалистите ни. Ето ги твърдите прогнози, твърдите матчове според Варислав Вуцов и Гратиен Славов. Своле срещу ПСВ, ти сподели, Вили, защо очакваш? Безмислено е повече, защото силни не слаби, така го преценявам и мисля, че ПСВ няма да се затрудни, както и на Грети. Да, ами, това са така, тези срещи се набиват на очи, макар че при мен е малко по-опасно. Риски има, Арсенал винаги е рисков отбор. Абсолютно, но в крайна сметка не може един отбор като Арсенал, който е един от лидерите, които се очаква, нали, да играят важна, такава решаваща роля в първенството, да продължава с загубите. Сега, отбора на Арсенал, да не забравяме, че в матча с Челси обърна нещата от 0-2 до 2-2 и изпусна няколко положения. Там нещата могат да отидат в двете посоки. Така че трябва да се внимава. Добре, благодаря на Велислав Вуцов и Гратиен Славов. Очаквайте ги в следващата ни рубрика, в която с тях ще си говорим за интересните матчове от неделя и понеделник. 4 седмици.bg. Българският сайт за спортни залози от Национална лотария.